Насочваме се към едно красиво и приятно място на Лозенска река, закътано и скрито в малка горичка, където добри хора са направили заслон. Реката по това време на годината все още има вода и приятният звук гали всички сетива. Насочвам се към Хаджабонар, едно свещено място, обвито в много легенди, с много предания, посветено на Света Марина, която се почита изключително много в този край. За съжаление, място, забравено от съвременниците, носещо посланията на вековете и най-вече полезно с лечебната вода, която блика от недрата на земята и е полезна за изключително много болести, за изключително много неразположение, както на душата, така и на тялото. Неколкократно е правен опит да се изгради параклис в близост до извора, до така наречения Хаджабонар, да се облагороди местността, да се направи път до там, но за съжаление това все още не се е случило. Преди няколко години боголюбиви и благочестиви люди от село Лозен, изключително със собствени средства, труд и голяма себеотдаденост, успяват да изградят тази малка, скромна, но изключително приятна чешма, на която поставят плоча "Спаси и сохрани". Хубаво дело, добро дело, за съжаление все още незавършено. Надявам се през тази година отново водата да потече благословена, лечебна, свещена. Поклон и благодарност, вода!
Насочвам се към същинския хаджабонар, граден с камъни и от добри хора, покрит с бетонов капак, за да не се замърсява водата. Тя е изключително характерна с особен сив цвят, като е известно, че помага за очни заболявания, кожни такива и множество други, наред с това и с редица неразположения на духа, душата и тялото. Разбира се, и тук има нужда от добра ръка да пипне, да дооформи, да дооправи, за да се превърне мястото на изпълнението на хората. В непосредствена близост до хаджабонар все още личат останките от стара каменна кариера, където е добиван много материал, изключително много материал, голяма част от който все още може да се види в района. Мястото е изключително приятно, бих казал чудесен декор за снимане на много филми, за много клипове, за много видеа. Дано с облагородяването на целия район, с доизграждането на пътя да стане наистина достъпно и да бъде посещавано от все повече и повече хора.